Добър вечер, скъпи гости! Добре дошли на днешния празник. Днес, 14 февруари, празнуваме любовта. С цветя, с думи, с чаша вино. Но има една любов, която не се вижда веднага. Защото тя не е шумна. Тя е тиха, истинска. Любовта, която дарява живот. С кампанията "Сподели живот, подари кръв" от любов, Националният център по трансфузионна хематология ни напомня, че понякога най-ценният подарък е частица от самите нас. Дарена кръв, която спасява живот. Тази вечер към този жест добавяме и поезията, защото думите също могат да лекуват. Добре дошли на днешния празник. Добре дошли на националния конкурс за поезия. Дами и господа, сега имам честта да представя поздравителен адрес от министъра на здравеопазването, доцент доктор Силви Кирилов, знак на тяхната подкрепа и признание към каузата. С удоволствие ще прочета поздравителния адрес от министър Силви Кирилов. До доктор Красимира Терзиева, доктор медицина, директор на Националния център по трансфузионна хематология. Уважаема доктор Терзиева, скъпи участници в конкурса, дами и господа, в един от най-романтичните дни в годината за мен е удоволствие да ви поздравя за организирането на кампанията "Сподели живот, подари кръв" от любов. На 14 февруари темата за любовта присъства навсякъде. Благодарение на вас днес си припомняме и онази обич, която която отличава най-достойните сред нас – любовта към ближния. Близо 7 десетилетия ни делят от първото организирано кръводаряване в България. Събитието е знаково не само за развитието на тази дейност у нас, а и за израстването ни като общество с непреходни ценности и стремеж към взаимопомощ. От тогава до сега безвъзмездното кръводаряване се превърна в лична кауза на всички, за които добротворството е начин на живот. Чрез него всеки кръводарител допринася за реализирането на една от най-хуманните мисии – да връщаш надеждата, да спасяваш. Използвам повода да благодаря на хората, които чрез избора си да дарят кръв стоплят сърцата на стотици нуждаещи се и техните близки. Признателен съм и на вас, колеги, които сте ангажирани с дейностите по трансфузионна хематология в страната. Със своя професионализъм и отдаденост вие сбъдвате мечти. Оценявам високо усилията ви, които далеч надхвърлят медицинската част на дейностите по кръводаряване. Доказателство за това е инициираният от вас конкурс, който обединява красотата на поетичното слово и силата на доброволния кръводарителски акт в името на живота. Съчетанието между тях е ярък пример за това, че грижата за живота може да бъде вдъхновение за духа, да пробужда дълбока съпричастност и човечност. Приветствам всички вас, смели посланници на кръводаряването, които чрез силата на поезията успяхте да влеете като кръв, жизнена сила на думите в сърцата на хората. Уверен съм, че таланта на наградените ще привлече нови съмишленици, както към изкуството, така и към семейството на кръводарителите в България. Пожелавам на всички здраве и много лични и професионални успехи. Доцент доктор Силви Кирилов, министър на здравеопазването. Тази вечер, дами и господа, с нас е директора на Националния център по трансфузионна хематология. Доктор Красимира Терзиева, моля за вашите аплодисменти.
Уважаеми гости, членове на журито, колеги, скъпи кръводарители, приятели, благодаря, че днес уважихте нашият празник, с който поставяме край на поетичния конкурс, който е свързан с кампанията за безвъзмездно кръводаряване "Сподели живот, подари кръв от любов". Днес е ден, в който светът говори за любов. В българската християнска традиция днес е задушница, ден за мост от любов между нас и нашите близки отвъд. Но този следобед ние говорим за любовта не като романтика, говорим за любовта като действие. Любовта не е само дума, тя има усещане за доброта. Любовта има пулс, има цвят, има ритъм. И този ритъм понякога се измерва в капки, капки, които спасяват живот. Кампанията "Сподели живот, подари кръв от любов" носи силно послание, че най-чистата форма на любов е тази, която не очаква нищо в замяна. Любовта към непознатия, любовта към човека, любовта към живота. Всеки ден в лечебните заведения пациенти чакат хемотрансфузия. И в този момент някъде има човек, който е решил да отдели 30 минути от времето си и част от себе си, буквално, за да подари време и живот на друг. Това е тиха, но могъща любов. Тя носи едно послание – живот. И днес в този празник ние избираме да кажем ясно, че да дариш кръв означава да дариш бъдеще, да дариш шанс, да дариш нечия утрешна прегръдка. Този конкурс доказа, че нещо изключително важно е възможно. Когато медицината и изкуството се срещнат, да се роди надежда. Вашите стихове, уважаеми творци, превърнаха медицинският акт на кръводаряване в емоция. Благодаря на нашето уважаемо жури, госпожа Гергана Венкова, журналист и водеща в BTV, госпожа Мариана Тодорова, журналист и автор на книгата "История на кръводаряването". Вие добре разбирате силата на общественото послание и не само оценихте стиховете, вие разпознахте пулса на добротата в тях. Благодаря на председателя на комисията и лице на нашата кампания, поета Добромир Банев, автор, чиято поезия и обществена позиция от години говорят за съпричастност и отговорност да бъдеш човек сред хора. Благодаря на кръводарителите. Вие сте живо доказателство, че обществото ни има сърце. Вашия жест остава невидим за очите, но видим за съдбата на онези, които продължават да живеят благодарение на вас. Благодаря на колегите от Националния център по трансфузионна хематология, медицински специалисти, които всеки ден работят с отговорност, прецизност и отдаденост, за да може този дар да достигне безопасно и на време до онзи, който се нуждае от него. Понякога нашата работа остава невидима за обществото, но зад всяка капка кръв стои нечий живот, нечия надежда. Зад всяка капка кръв стои човек. Това е кръводарителят със своето милосърдие и състрадание, но това сме и ние, които всеки ден се грижим, за да осигурим качество и безопасност на кръвните съставки, които произвеждаме от дарената кръв, чрез многобройни изследвания и контрол. Това е наука. Скъпи наградени, вашите стихове днес ще бъдат отличени, но още по-важно е, че те ще бъдат чути. И може би някой ще направи първата крачка към кръводаряването. Тогава думите ви ще се превърнат в живот. Нека си тръгнем от тук с ясното съзнание, че любовта не е само чувство, тя е избор, тя е действие. Тя е отговорност един към друг. И когато следващия път чуем нечие сърце да бие, нека си припомним, че може би някъде в този ритъм има частица от нечия щедрост. Благодаря, че доказвате, че България има сърце. Честит празник на любовта и на живота! Уважаеми членове на журито, благодарим ви от сърце, че приехте поканата да бъдете част от тази инициатива "Сподели живот, подари кръв от любов".
Моля за вашите аплодисменти за прекрасното жури още веднъж. Дами и господа, този конкурс не търси просто добри стихове. Той търси смелостта да се говори за любовта като действие, грижа, избор или дори жест, който оставя следи отвъд думите. Благодарим за професионализма, времето и сърцето, което вложихте. Сега дойде време и за награждаването. Днес, както казах по-рано, 14 февруари, празнуваме любовта. Но не само тази, която се изрича с думи, а тази, която се доказва с действия. Любовта, която дарява време. Любовта, която дарява кръв. Любовта, която дарява надежда. Отличаваме поезия, която ни напомни, че понякога един стих може да докосне сърце, а един жест да спаси живот. Благодарим на всички участници, които дариха най-личното си, своите думи и емоции. Получихме 122 творби. Различни истории, различни емоции, различни гледни точки. Но всички те говореха за едно, че любовта е действие. И сега е време да отличим онези думи, които докоснаха най-силно. Дами и господа, трета награда се присъжда на Надежда Томова. Националният център по трансфузионна хематология отличава Надежда Станимирова Томова с трета награда в националния конкурс за поезия "Сподели живот, подари кръв от любов" за вдъхновяващо, поетично произведение, чиято чувствителност и послание насочва към силата на добротата и доброволното кръводаряване. Нека да чуем. Нека първо да я... Аплодисменти още веднъж за Надежда. Дами и господа, уважаемо жури, госпожо Томова, надявам се да нямате нищо против, но аз ще ви прочета отличеното стихотворение. Във времена и епохи само тя устоява. Светъл лъч в мрака, който спасява. Тя дава смисъл във всеки нов ден. Най-силното чувство. Това е любов. Между двама влюбени прави магия. Създава в сърцето мощна стихия, която те прави деен, готов да се бориш до край в живота суров. Любовта поражда вътрешна доброта. Дава ти смелост да преобърнеш света и да бъдеш от онези хора различни, вдъхващи на слабия сили митични. В най-мрачните дни любовта оживява, като цвете разцъфва и засиява. От всичко най-чиста, красива е тя, живителна сила на тази земя. Даже в момент болезнено труден, когато без вяра си и се чувстваш изгубен, любовта те огрява с лъч светлина. Пътя тежък изпълва с надежда едва. Пази и предавай я като благослов. Не спирай. Живота променяй с любов. Само една капка от нея спасява. Във времена и епохи само тя устоява.
Както виждате, дами и господа, текстът носи светлина, надежда и призив да пазим, да предаваме и да обичаме. Следва втора награда. И отличеният е Илияна Найденова. С настоящото отличие Националният център по трансфузионна хематология отличава Илияна Василева Найденова с втора награда в Националния конкурс за поезия "Сподели живот, подари кръв от любов" за оригинален поетичен израз, емоционална сила и искрено послание, посветено на безценния дар на живота и съпричастността между хората. Благодаря. Мога ли да помоля? Да. Благодаря. Казва се писмо до непознат. Не си излишен. Някому си нужен. Само за това, че съществуваш и нощем в тишината те ме нужена, в нечий сън съзвездия рисуваш. Не си излишен. Някой те обича. И в своята молитва светлоока той праща ти светулки по звездите, когато си забравил, че високо са. Крилете ти, човеко, и мечтите, не сред кал и тръни пепеляви, а горе, сред рояка от звездите. Някому си нужен. Не забравяй. Продължаваме с така чаканата първа награда. И тя отива при Петя Димитрова. С настоящо признание Националният център по трансфузионна хематология отличава Петя Тодорова Димитрова с първа награда в националния конкурс за поезия "Сподели живот, подари кръв от любов" за изключителната художествена стойност, дълбочина и въздействие, което разкрива смисъла на даряването като акт на човечност и любов към живота. Капка, която спасява. Една капка не тежи. Може да се побере в миг, в решение, в едно да. Но понякога една капка разделя края от началото, страха от надеждата, нощта от утрото. Тя не носи героични имена, не грее на корици. Тя просто дава. Точно на време. И светът продължава, защото някой е повярвал, че дори малкото може да бъде всичко. И сега е време да помоля членовете на нашето жури да споделят своите впечатления. Заповядайте. Първо, за мен е чест да бъда председател на това разкошно жури, да бъда лице на тази кампания. Знаете, че аз съм поет, който пише основно за любовта. Няма нищо по-голямо от живота. Живота е любов сам по себе си. Много стихотворения ми харесаха, ако трябва да бъда честен. Изборът беше изключително труден. Но се надявам като първо издание така да добия още по-голяма популярност в този национален конкурс и тепърва да избирам от много стихове, които изпращат хора от цялата страна. Разбира се. Това е, което мога да споделя. Щастлив съм, че има толкова интелигентна публика. Това прави празника още по-голям за мен лично. Категорично. Да, благодаря ви за това, че сте тук. Останалите? Заповядайте.
Аз също искам да благодаря за поканата. Наистина голяма част от стихотворенията бяха вълнуващи. Имаше поне едни десетина, които дори успяха да ме разплачат. Изненадана съм от много доброто перо, особено много имаше деца, в смисъл между 12 и 20 годишни деца, които така бях приятно изненадана от размислите им за живота и за любовта. Впечатляващо е, ако младите хора, които идват след нас, са толкова интелигентни. Така че ги поздравявам и още веднъж благодаря за това. Благодаря. Аз се зачетох в банера, пише ден, който има смисъл и действително за мен това е ден, който има смисъл, защото съм с всички вас тук. Бих искала да благодаря на Националния център по трансфузионна хематология, на доктор Терзиева и на прекрасното жури, с което имам възможността да прочета всичко това, което вие бяхте изпратили. За мен победителите и първата награда са за повече от един човек. Те са за всички вас, защото всички се включихме в тази мисия, а именно да привлечем вниманието към една кауза, която е задължителна и която е важна за нас като общество, а именно да накараме хората да бъдат активни и да помагат с любов и с сърце на тези, от които се нуждаят. И аз се радвам, че имах чест да бъда тук с вас, ден, който наистина има смисъл. Благодаря ви. Дами и господа, има една награда, която е много специална. Специална е, защото това е наградата на публиката. Това е наградата, която вие сте избрали. Щастлива съм да представя стихът, който спечели вашите сърца. И това са стиховете на Милко Чочев. Ще помоля господин Добромир Банев да връчи наградата. И аз да прочета. С настоящото отличие Националният център по трансфузионна хематология отличава Милко Николов Чочев с наградата на публиката в Националния конкурс за поезия "Сподели живот, подари кръв от любов" за произведение, което докосна сърцата на читателите и получи най-голяма обществена подкрепа, превръщайки поезията в мост между съпричастност, любов и живот. Благодаря. Честито. Заповядайте. Това през. Ако позволите, аз бих искала да споделя вашата споделена кръв с всички останали. Велико е да си протегната ръка. По друг незрим с високата човечност. С любов да бликаш като буйната река и мост да си над зейналата бездна. Велико е да споделиш кръвта си в името на нечий застрашен живот. Сърце без съпричастност, ти какво си? Без добротата мръкнала в твоята плът. Великите не винаги се раждат, но винаги великите дела блестят. Щом любовта във вените приижда, то значи ти, човекът, си спасил света. Аплодисменти. Продължавам с намецника. Да. И сега, дами и господа, бих искала да излъча и наградата на Националния център по трансфузионна хематология, която отива при... Само секунда. Богиня Петрова Панчева. Аплодисменти. За силно, социално и хуманно послание, което отразява мисията на кръводаряването като акт на съпричастност,
милосърдие и любов към човешкия живот. Казва се капка живот, шепа надежда. Една искра в ръката ти трепти, а в нея пулс, не спиращ тъмнината. Капка кръв, но в тази капка ти подаряваш бъдеще на непознатото сърце в тишината. Тя пада леко, 1 грам живот, но връща път изгубен в страдание. За някого е бисер сред невидим брод, за друг последната врата към спасение. И ставаш мост, съграден от доброта, по който светлината се завръща. Дарената ти капка носи вечност. Дарената ти капка носи вечността. Когато нечий дъх прошепне, оставам и ме има също. Зато и протегни ръка, не дей да спираш. В твоя избор има огън, сила, светлина. Дарявай кръв. И капката, която щедро си напълнил и откриваш, ще стане нечий свят, нечия надежда, нечия спасена тишина. И последната награда, която предстои да връчим, е за най-млад поет. Тя се присъжда на Николас Макдоналд. Аплодисменти! Впечатляващ е факта, че той е едва на 12 години, дами и господа. Предстои... Да, моля първо да... За искреността, таланта и съпричастността, които нямат възраст. Николас Макдоналд е отличен като най-млад автор. Да обичаш погрешно, знаейки, че не бива. Да се чувстваш вълшебно, осъзнавайки, че това те убива. Да плачеш от болка, след като си била щастлива. И да страдаш, когато с нощта празнотата се слива. Да си го причиняваш, след като всичко знаеш. Нима това заслужаваш или просто си се примирила да обичаш погрешно. Сякаш само тази любов те прави щастлива. Едва на 12 години направо, аз настръхвам докато го чета, за вас не знам. С това бихме искали да сложим край на днешното събитие и да благодарим Да отличим още възпитаниците на госпожа Виржиния Дачева. Всичките те са в много млада възраст и ние с много голяма любов поздравяваме всеки от тях. Позволете ми да изчета техните имена. Вероника Христова за искреността, таланта и съпричастността, които нямат възраст. Димитър Даков за искреността, таланта и съпричастността, които нямат възраст. Те всичките са около 12 годишни възпитаници. Мартина Йорданова, Ивелина Иванова, Момчил Петров са сред нашите отличени. Благодаря им. Благодарим и на всички, които тази вечер дариха думи. Благодарим на журите. Моля още веднъж за аплодисменти за тях. Благодарим на участниците и благодарим на всички кръводарители. А сега предстои да видим един филм. Ще си прочетем едно наше стихотворение на нашия екип. Добре, заповядайте. Аз ли? Изгасна. Добре, почвайте филма, аз ще намеря. Кой ще ми отвори? Аз с телефон. Да. Добре. Я да видим какво сме написали. Ние сме екип елитен,
Работим за здраве с хъс безлимитен. Заслугите ни максимални, а заплатите минимални. Моля, заповядайте при нас и ще си тръгнете след час. Живота с нас вие споделете и на непознати помогнете. Лична карта си вземете и към кръводаряване се запътете. Капката си кръв дарете и шанс за здраве подкрепете. В кръводаряване сестри и лаборанти много няма, но любовта ни е голяма. В този прекрасен ден на любовта, заедно с вас, на непознат ръка да подадем и шанс за по-добър живот съвместно да дадем. На болния да върнем радостта в очите, а вас и нас Вселената ще благослови да бъдат светли идните ни дни. Каним ви, денят със смисъл изпълнете, кръводаряването направете и живот спасете. Благодарим ви. А сега, дами и господа, моля за вашето внимание за филмът "Другите за нас". Аплодисменти! Какво ви мотивира да дарите кръв? Ами това, че работя в медицинска среда и виждам всеки ден нужда на пациентите, които имат нужда от кръв. И това, че много малко хора реално даряват кръв, а нуждата е много по-голяма. Щях да поставя световен рекорд, не, български рекорд, ама един ме беше бил с повече даване. Аз 6-7 пъти подред давам. Браво! Това между другото е страхотно да се дава кръв, защото се помага на хора. Да. Какво е вашето впечатление от екипа, който ви посрещна? Много позитивно. Те са страхотни професионалисти, организацията беше страхотна, отношението. Аз съм човек, който трудно дарява кръв, трудно му взимат кръв и въпреки това целият процес беше безпроблемен и се чувствах добре след това. Организацията беше изключително добра. Възможността да даряваме кръв на работното място е много удобна. Екипът, който се грижи за нас по време на даряването, е много опитен и ни накара да се чувстваме спокойно. Какво е вашето впечатление от екипа? Ами екипа беше много мил, бяха много загрижени преди, по време, след даряването, така че много добри впечатления. Екипът е страхотен, бяха супер грижовни, обясниха ни цялата процедура и създават едно така голямо усещане за спокойствие и подкрепа през преминаването на процедурата. Какво бихте казали за вниманието и отношението на екипа към дарителите? Беше едно от най-приятните ми изживявания в лечебно заведение в последните години. Бяха изключително мили, организацията беше изключително бърза и добра и се отнесоха с изключително внимание и детайлно, обстойно с всичко, което се случваше там. Мисля, че няма забележка. Аз, за жалост, не мога да знам какво е на друго място, но мисля, че всичко беше на ниво. Чувствам се страхотно. Единствено имам лека фобия от игли, но екипа ви е страхотен и успявам да го преодолея, така че бих агитирала всеки един, който може да го направи. Екипа аз срещам често, така да кажа, тъй като съм редовен кръводарител. Страхотни са. Това са хора с големи сърца, които са много малко, за съжаление, като бройка и труда им вероятно не е достатъчно добре възнаграден. Но въпреки това те са винаги толкова мили, усмихнати и така подкрепят хората, които ги е страх, когато седнат и видят иглата. Така че мога само да ги поздравя за това, което правят. Там в Центъра по кръводаряване работят едни прекрасни момичета, поздравявам ги, ние сме приятели вече. И пишеш си в графика, че можеш да дариш след колко месеца, те ще ти кажат там и е много хубаво. Генерално, когато даваш кръв, какво става? Тя се възобновява, след това и организма живва, точно така. И сега бих искала да поканя доктор Терзиева за заключителни думи, с които да благодарим още веднъж на всички. Аз бих искала да ви кажа следното. Нека не оставаме само с тази церемония. Нека да продължим да работим, защото
България има нужда от безвъзмездни и доброволни кръводарители. България има нужда от млади хора, които да изберат този път. И за това искам да ви споделя, че Националният център по трансфузионна хематология инициира кампания сред ученици и студенти, която се казва "Силата на младостта дарява, спасява и променя света". Това е така, защото когато ги учим на отговорност, когато ги учим да направят правилен избор в посока на това да помагат на хората, всъщност ние правим обществото по-добро и съграждаме общество, в което ценностите не само са необходими, а те са и сред нас. Благодаря ви. Искрено ви благодаря. Дами и господа, нека си тръгнем с мисълта, че любовта не е само празник. Тя е избор. Избор да споделиш, избор да помогнеш, избор да подариш живот. Честит 14 февруари и нека любовта бъде винаги действие. Благодарим. Аз искам да благодаря на всички, които днес са тук и най-много на нашите домакини от Регионален исторически музей, които ни предоставиха любезно тази зала и цял ден се грижат за нас. На доцент Венета Хаджийска-Янкулова, директор на Регионален исторически музей София, за дългогодишното сътрудничество и подкрепа в кампанията "Сподели живот, подари кръв от любов". С такива жестове на съпричастност и социална отговорност, вие доказвате, че подкрепата има реална стойност, живот и за това стои човечност и любов. Благодаря.